Българино, след като в предишното видео ти разкрих моята самоличност, вече е време да приключа своя разказ. Недоволен от разширението на България, Василий II започна поредица походи с цел да ликвидира българската държава. В продължение на 13 години императорът откъсваше територии и проливаше българска кръв. Събрах голяма войска, за да дам решително сражение на императора. Датата беше 29 юли 1014 година, а мястото – село Ключ. Византийците стигнаха до нашето укрепление, успяха да пробият преградите и да разгромят защитниците на прохода. Една част от войниците ни беше избита, а повечето попаднаха в плен. Моят син, Гаврил Радомир, уби пълководеца Теофилакт, любимец на Василий II. Тогава императорът извърши нечувана жестокост. Нареди да бъдат ослепени 15 000 пленници, като на всеки 100 души остави по един с едно здраво око.